стоп. Така, кой е стоп? Така. Смятам, че майката трябва да е много по-настойчива. Много по-настойчива? Да. Трябва да кажа нещо по-друго, да действа по друг начин. В момента, в който тя... Как се казва тоги, извинете? Петя. Петя, аплодисменти за Петя, който е много. Защото, знаете ли, фурно театър е точно това, че този глас трябва да се от сцена. По съвсем друг начин става неща. Майки. Не може да хванем и да им променим очите.
очите, ушите и така нататък. И все пак, така, това е един повик за това малко да се променяме, когато има проблем. Всъщност как Петя промени майката според вас? Видяхме много, много категорични промени, тя му друг ги направи, не всички ги каза. Хайде видим. Мека, но категорична. Мека, но категорична. Добре. Заинтересована. Заинтересована. Застъпчива. А първата майка не беше ли заинтересована? Постой се. Се опита да се защитава майката. А. За обвиненията на дъщерята. Тоест, тя ги прие. Това е защитна позиция. Да. Това е много важно, когато се разрешават конфликти. В принцип, когато търси се разрешение на съвет, ти самия да не вземеш защитна позиция. Това отношение, защото тогава вече почти се къса връзка, всяка връзка се къса. Как всъщност реагира? Помните ли как тя... Тя каза, да, аз съм виновна. Прие това, да, без да се обсъжда, вероятно, може би в по-нататъчен етап на разговор ще се стигне до дълбочина и разглеждане на това нещо в началото, нали? Да. И трябва просто да се скъса. Но помните ли ги на Цвети, оригиналната майка, как реагира, когато чу обвиненията на дъщеря си? Стъписа са. Тя се стъписа и се шокира. Просто може би не е имало такъв разговор по този начин до сега. Може би има един дълго отлаган разговор и тя вижда, че нещата са отишли много далеч. И това е една много болезнена реакция. Често при болезнени реакции от страна на нашите близки ние се стъписваме. Обаче трябва сме готови очевидно. Особено тези, които имат деца и тинейджери. Да, малко. Що не вземете другия форум, да направите с родители? Както виждате, този форум е насочен и към родителите, защото тинейджерите могат да помогнат на нея, но родителите могат да помогнат на майката. В случая те са много свързани, както вие правилно забелязвате. Не, вие така или иначе ни включихте вече в тази игра. Да. Дали е театър или форум, каквото и да му казвате, ние вече сме част от мероприятие. Да. Ами, това, което току-що видяхте, нали, малко по-сложна игра и нашите млади приятели, разбира се, не може да очакваме от тях да я направят. Това трябваше да се случи с всяко едно от тези парчета и то не веднъж, може би няколко пъти. Както виждате, форум театъра е наистина активен и той не внушава директни послания, а иска публиката да стигне до тях. Тоест, това е интерактивен метод, който въвлича публиката в. Не може да кажем решаване, защото проблема за тормоза в училище, така наречения булинг, абсолютно то е нещо, което е потресаващо и много, много, много трудно за да кажеш, разрешихме проблема. Не, но трябва да имаме една чувствителност и да мислим и тях. Искам да поканя всички участници на сцената, за да могат да получат.